Хайде пим по на кафе. Може, може. Имаш горе, имаш долу супервизия, да отидем на конкурса в Евровизия. Черпи по едно кафе, моето момче, SMS-ите не брой, GSM-а мой. Черпи по едно кафе, моето момче, SMS-ите не брой, GSM-а мой. За да вземеш нещо кеш, трябва първо да дадеш. Лесно става се звезда, щом имаш спонсор зад гърба. Правишките синьорита в Евровизия, ако даваш, получаваш висока върха. Тарикатка ще съм аз, моето момче, дай ми твърдо питие, стига стой кафе. Тарикатка ще съм аз, моето момче, дай ми твърдо питие, стига стой кафе. За да вземеш нещо кеш, трябва първо да дадеш. Лесно става се звезда, щом имаш спонсор зад гърба. За да вземеш нещо кеш, трябва първо да дадеш. Лесно става се звезда, щом имаш спонсор зад гърба. Изпихте ли си кафетата? Да. Ами хайде на работа!